Nadie te queda. Господин подполковник, почетният герой в чест откриването на бюст паметника на маршал Жуков е построен. Началник на героя, капитан Жуков. Навършват юбилейните 70 години от края на Втората световна война. 9 май – Ден на победата, 9 май – Ден на Европа. С най-голямо удоволствие искам да ви представя нашите официални гости. Господин Янаки Стоилов, заместник-председател на 43-то Народно събрание. Областен управител на град Пазарджик, господин Трендафил Величков. Илия Кузмин, аташе посолство на Руската федерация. Евгения Суслова, пресекретар посолство на Руската федерация. Виктор Авдеев, военен, военновъздушен и военноморско аташе при посолството на Русия. Максим Чередниченко, помощник на военния, военновъздушен и военноморско аташе при посолството на Русия. Официална руска делегация от побратимения ни град Есентуки. Андрей Затков, заместник-председател на съвета на град Есентуки. Юрий Ивахних, депутат на Държавната дума на Ставрополския край от град Есентуки. Милен Чакъров, заместник-председател на движение Русофили. Синът на Емил Димитров, Емил Димитров. Международна обществена организация, Българска асоциация, Витязи, Хан Аспарух. Протоиерей Табаков, свещеник в храм паметник Свети Архангел Михаил Стрелча. Господин Валис
Мелиус. Госпожа Виолета Гиндева, голямата актриса, доцент, преподавател в Пловдивския университет и театрален колеж Любен Гройс. Общински съветници и гости на град Стрелча. Със специалното участие на почетен Карул от военно формирование 38-680 при 61-ва Стрямска механизирана бригада Карлово, военен духов оркестър с националното знаме и ученически батальон Васил Левски Стрелча. Генерал Топалов. Изминаха 7 десетилетия от края на най-страшната война в историята на човечеството. В деня на победата, 9 май. Днес ние ще отдадем почита си към загиналите. Ще се поклоним пред паметта на героите, сразили хитлерофашизма. Незабравимият 9 май 1945 година остана далеч в историята, когато млъкнаха оръдията по фронтовете на Втората световна война. На 9 май 1950 година, на този ден в Париж, на фона на опасността от Трета световна война, която би погълнала цяла Европа, е направена първата стъпка към създаването на Европейския съюз. На 1 януари 2007 година България придобива статут на равноправна държава, членка на Европейския съюз. Използвам възможността да ви поздравя с вчерашния празник на трудовите хора. 1 май – Международен ден на труда и работническата солидарност. За слово каня господин Иван Евстатиев, кмет на община Стрелча. Уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми гости, идват постоянно и нови гости, току-що видях и госпожа Светлана Шаренкова, предполагам и много депутати, гости, кметове на населени места от цялата страна, общински съветници, нека ни извинят и депутати, които са тук, виждам тук и господин Димитров и други, които са дошли, нека да ни извинят, не можем, може би всички да видиме на това наше тържество, но нека да ни извинят, ако не са цитирани имената ни. Уважаеми жители и гости народната Стрелча, скъпи съученици, скъпи съграждани, 70 години ни делят от деня, в който беше сложен край на най-опустошителната и кърва война в историята на човечеството. В конфликта бяха въвлечени 61 държави с население 1 милиард и 700 хиляди души. Военните действия се водеха на територията на 40 страни. Главна причина на събитията стана курсът на Германия и нейните съюзници към насилствено преразпределение на света. Хронологията на 6-те години кръвопролития започва на 1 септември 1939 година, когато Германия нахлува вероломно в Полша. Встъпването на Съветския съюз във войната на 22 юни 1941 година определи нейния нов етап. Третият период на войната бе ознаменуван със Сталинградската битка, в резултат на която започна масовото изтласкване на врага от територията от началото на Съветския съюз, а след това с помощта на съюзниците и от Европа. Стрелча също дава своя принос в победата над фашистка Германия. Участниците от Стрелча са 145, сред които и много доброволци. От село Свобода са 53-ма, от село Сминец 24, от Дюлево 19, от Блатница 23. Убитите по фронтовете на Югославия и Унгария са 13. Днес живи участници са Анка Гетча-Гуджева, Анка Добрева-Векилова, Лака Иванова-Кунчева, Нанчо Илюв-Нанчев и Нешо Любенов-Нешев. Родината ще пази спомена за тях и всички, които жертваха себе си, за да има мир в Европа вече 70 години. Втората световна война завърши, като остави по бойните полета
над 60 милиона загинали. Много държави вземат участие във войната, но Съветския съюз дава най-тежката цена. Над 27 милиона убити. Великата отечествена война започва вероламно в ранното утро на 22 юни 1941 година, без фашистка Германия официално да убила войната на Съветския съюз. Цифрите на разрушението и смъртта ни дават ясна представа колко велика дата е 9 май 1945 година. Подписването на акта за безусловна военна капитулация на Германия става на 8 май вечерта в Берлин, където маршал Жуков приема от фелдмаршал Вилхелм Кайтел безусловната капитулация на нацистска Германия. На 9 май в Берлин са подписани документите по капитулацията на Германия. На 24 юни 1945 година маршал Георги Жуков приема и триумфалния парад на победата в Москва. Уважаеми дами и господа, днес ние откриваме бюст паметник на един от най-великите военни стратези в световната история. Той е построен единствено и само с дарение. Между другото, вече за тези 3 години и половина, четвъртата, сме направили 6 паметници, от които 3 паметници и 3 бюст паметници в Стрелча. Много упрекват кмета на общината в Стрелча, че се строят паметници. Но скъпи съграждани и скъпи присъстващи, да знаете, че всичко става само с дарение и нито една стотинка не е от общинския бюджет. Всичко се прави с една мисия на общинското ръководство. За нашето бъдеще, за нашите деца, внуци и правнуци. Да знаят, да помнят, защото историята е свързана с личности, които имат непреходно значение за нашата история и за славянството въобще. Нима някой ще упрекне, че направихме паметник на Паиси, който написа история и славяно-българска. Кой ще упрекне, че Ботев присъства вече при нас и който каза в брой 20 на вестник Независимост от 1874 година. Стрелча е надъхана с републикански дух и революционни идеи. Кой ще упрекне, че основателя на българската държава е в Стрелча Аспарух? Няма такъв уникален паметник в страната. Има само един в Добрич, който няма тази одухотвореност и всички атрибути на държавността. Кой ще упрекне, че освободителя на Стрелча, полковник Тимирязев, освободи Стрелча от турското робство и той е тук, където е неговото место. И този паметник, който днес правим, ние се гордеем с него и ще се гордеят и всички, които дойдат тук. Защото аз се върнах, знаете, бях на едно пребиваване в Франция, в Париж, където Стрелча присъстваше с един от уникалните се експонати в Лувъра. Най-големият музей в целия свят. И трябва да ви кажа, че това, което се прави за културата, за историята, това са най-големите мостове за пренасенето на Стрелча и в страната, и в международен план да стане изключителна туристическа дестинация. Едно от тези философски призвания е именно правенето на тези паметници. И защо? Някои упрекват правят паметник на Жуков. Защото и в Париж има булевар Сталинград, има и улица Сталинград. Защото хората ценят историята, не както ние разрушихме и мавзолей и друго. Той трябваше да остане според мен, за да се ползва дори и като музей или нещо друго. Но ние отиваме от едната крайност в другата. Така че извинете ме малко за лиричното отклонение, но това е истината. И другото. Поставя се въпроса, гледах вчера и в мрежите, медийното пространство, което сега дава простор на всичко, което се прави. Казва се, защо се прави паметник в Стрелча на Жуков? Ще ви кажа само двете съображения. Първото. Стрелча е малката Москва. Не зная дали знаете, но 1941 година един от подводничарите, Георги Ликин Дед, идва с подводницата от Съветския съюз и се устройва в Стрелча в дърводелския цех, пребивава 9 месеца в Стрелча, с радиостанцията предава всичка необходима информация в централата в Съветския съюз и никой не го издава. И когато става командир на партизански отряд, знаете, в Родопския край, той казва: Стрелча е малката Москва, защото за тези 9 месеца никой не разбра, че аз съм там и извършвам такава дейност, която е в интерес на цялото човечество. И другото съображение. За мен и лично за моя екип, ако нямаше
Този велик полководец и стратег на военното дело, аз мисля и освобождението от Втората световна война против хитлерофашизма, сега нямаше да има, според мене, казвам го съвсем убедено, нямаше да има 9 май, Ден на Европа, нямаше да има и Европейски съюз. Затова с чест и гордост сме направили този паметник. Гордеем се, защото той е свързан с най-величавата историческа битка на съветската армия и на народите, които са участвали в тази унищожителна война с толкова много изключителни жертви. И затова може би сте обърнали внимание. Ние сме и на нашето читалище сме записали ден 9 май, ден на победата и след това е Ден на Европа. Така го считам аз и мисля, че обективните историци така ще го приемат всички. Маршал Георги Константинович Жуков е роден на 1 декември 1896 година в село Стрелковка, близо до Калуга. Участва в Първата световна война като подофицер в кавалерията. През 1918 година постъпва като доброволец в Червената армия. В гражданската война Жуков е командир на взвод, а по-късно и на ескадрон. Командва първа армейска група на съветските войски в Монголия при обкръжаване и разгромяване на японците. Тогава му е дадено званието армейски генерал. Жуков е считан за най-изявения съветски военачалник през Втората световна война, като заема най-високи военни длъжности. Едновременно първи заместник на Народния комисар на отбраната на Съветския съюз и заместник на върховния главнокомандващ Сталин. Още в годините преди войната се оформя характерния за Жуков крайно твърд стил на командване и поведение. Той е полководец на своето време. Рязък, суров, волеви и безкомпромисен. Тези му качества се изявяват най-ярко в първия период на войната, когато трябва да се поеме отговорност при овладяване на направените от немците страхотни пробиви в отбраната. Тогава нерешителността е гибелна. Той обаче притежава едно качество, което го откроява на фона на другите полководци от войната. Той умее не просто да побеждава, а да побеждава съкрушително. Жуков ръководи защитата на Ленинград, Сталинград и Москва през 1941 година, започва и първото контранастъпление след битката за Москва. Командва решаващите пробиви при Сталинград, при Курск. Той е първият съветски военачалник, удостоен през Втората световна война с двойно звание маршал на Съветския съюз още на 18 януари 1943 година. Жуков е удостоен със званието Герой на Съветския съюз и носител на орден Ленин 4 пъти. А за ваша информация, скъпи присъстващи, Йосиф Висарионович Сталин, който е могъл всичко да направи, има 3. През заключителния етап на войната ръководи освобождаването на Варшава през 1945 година и битката за превземане на столицата Берлин през 1945 година, с което завършва войната. От март 1946 година Жуков е назначен за главнокомандващ сухопътните войски и заместник министър на въоръжените сили на Съветския съюз. Точно заради своя огромен авторитет сред народа, засенчващ култа на Сталин, Жуков става неудобен. Лично Сталин дава указания за неговата дискредитация. Жуков е снет от длъжност и изпратен за командващ на Одеския, а после на Уралския военен окръг. След смъртта на Сталин на 5 март 1953 година, Жуков е върнат от политическото изгнание. Още през март е назначен за заместник министър на отбраната. През юни 1953 година ръководи от страна военните операции по ареста на Берия. Жуков става министър на отбраната през 1955 година. На 18 юни 1974 година в Москва умира великият полководец маршал Георги Константинович. Тялото му е кремирано, а урната с праха му е зазидана в Кремълската стена на Червения площад в Москва. На името на Жуков са наречени град в Калужка област, Военната академия за въздушно-космическа отбрана в Твер, 3 кораба, улици и градове и дори открита през 1975 година малка планета. Уважаеми дами и господа, ние не може да не подчертаем един основен факт. Без победата на Съветския съюз над хитлеристка Германия нямаше днес да има Европа и Европейски съюз. Поклон
пред безпременния подвиг на загиналите през Втората световна война, имаме своя вече паметник, своя Жуков го имаме тук и нека неговия дух, неговите уникални качества на стратег и носител на най-добрите добродетели, човешки добродетели, на отговорност, професионализъм и всеотдайност за човечеството да го пренесем и сред нас. Само обединението, само безпримерния подвиг и себеотдаване може да ни бъде критерий за изпълнение в бъдещите дни, които предстоят пред нас. Да ни е честит този паметник, който сега заедно с всички официални, най-официалните гости, които искам да поканя. Това са господин Стоилов, военното аташе, представители на официалната делегация и господин Чекъров, да открием този, мисля, че ще ви хареса този паметник на този изключителен стратег. Ще помоля и скулптора, изпълнител Спас Киричев също да дойде. В знак на признателност към този изключителен пълководец, маршал Георги Жуков, и приносът на Русия за освобождението на България, днес ние ще открием бюст-паметник на маршал Жуков. Заповядайте, господин Евстатиев и гости. Бро! Сала срещу тесно! Зъппо! Чуй! Съхранени при човеки веков, Христос воскресе из мертви, смерти осмер поправ, и сущи во гробе живо дарував. Христос воскресе из мертви, смерти осмер поправ,
Исущи во гробе живот дарував. Не грешите смирето сърно за се пречем към Богородица, да паднем пред нея дълбочината, душата си да извикаме. Владице, смили се на нас и ни помони побори, защото загиваме много да гръвре. Не връщай празни твои тръби, тебе задничка надежда имаме. Слава от Своя Сина и Святому Дух. И не пристои във веки веков. Амин. Богородице, ние достойните няма да млъкнем да говорим за Твоите сили. Защото Ти, ако би пристоявал да се моли за нас, кой би ни избавил до сега свободни? Владичи си, ние няма да отстъпим от Те, то, що винаги спасяваш Твоя тръби от всякакви злини. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, вон ме мир сем. От Йоанна Светого Евангелие, решение во ново време, въздействие с Вирусалим, Вирусалим, прочи порти се намира капалнята по-еврейски наричена Витезда, която има пет притора, в тях лежеше голямо множество болни хреми и съхнали, които чака се развижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и развижваше водата, и който прав влезе след развижване водата, оздравяваше от каквато е болест да бе налегнат. С мир на Господа се помолим. За мир, свиши, за спасение на нашата на Господа се помолим. За този град, за всички градове, села, уния, които с вяра живеят в тях, на Господа се помолим. За православния български народ и за воинство на Господа се помолим. За уния, които плават, бълдуват, които стран, и за спасението им на Господа се помолим, за сути тази вода, със силата, действието и слизането на Святаго Духа на Господа се помолим. За да ни направи Господ Бог сърве и наследниче с причащаването и поръсването с тази вода на Господа се помолим. Застъпи се нас, Боже, ни запази с Твоята благодат, като поменем с всички свети пред Светата, пречиста, преблагословена, славна води с наша Богородица. Христо Дева Мария, нека сами себе си и целия наш живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение. С безначалния Твой Отец, все светия благ, жутраждав се винаги и във вечни векове. Христос воскресе из мертви, смертию смерть поправ, Исущи во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертви, смертию смерть поправ, смертию смерть поправ, Исущи во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертви, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, Исущи во гробе живот даровав. От небесто си благословение и освети бюста на маршала Жукова, за да го помнят всички и да им бъде за пример сега, винаги и във вечни векове. Амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Четиридесет и третото народно събрание.
уважаеми господин Евстатиев, официални лица, жители и гости на град Стрелча. Идвам тук направо от местността Оборище, където днес отбелязваме 139 години от това наистина народно българско събрание. Защото той изразява свободолюбивия дух на нашия народ. Неговата решимост или поне на неговите най-изявени представители да постигнат свобода, независимост и човешко достоинство. От това наистина велико събрание, защото то даде тласък на априлското въстание, чиято жестока съдба се превърна в силен политически знак, който да разтърси тогавашна Европа и който по думите на Бенковски се превърна в призив към Русия, която да освободи братския славянски народ. Днес тук до паметника на полковник Тимирязев, който предвожда руските войски през освободителната война, застава и новия паметник на маршал Жуков, наистина бележит военачалник, който води съветската армия в сраженията и завършва победоносно своя поход към Берлин. Наистина, днес ние имаме основание да си припомним за тази 70 годишнина, за българското участие в нея. Мисля, че българският парламент дължи на цялата ни държава и на българския народ да приеме декларация, с която да отбележи края на хитлерофашизма и края на Втората световна.